История. Никола Вапцаров. Какво ще ни дадеш, Историо, от пожълтелите си страници? Ние бяхме неизвестни хора от фабрики и канцеларии. Ние бяхме селяни, които миришеха на лук и вкиснало и под мустаците увиснали живота псувахме сърдито. Ще бъдеш ли поне признателна, че те нахранихме с събития и те напоихме богато с кръвта на хиляди убити? Ще хванеш контурите само, а вътре знам, ще бъде празно и няма никой да разказва за простата човешка драма. Поетите ще са улисани в темпове и в агитки и нашата мъка ненаписана сама в пространството ще скита. Живот ли бе да го опишеш? Живот ли бе да го разровиш? Разровиш ли го, ще мирише и ще горчи като отрова. По синорите сме се раждали назавет някъде до тръните, а майките лежали влажни и гризли сухите си бърни. Като мухи сме мрели есен, жените вили по задушница, изкарвали плача на песен, но само бурена ги слушал. Онес, които сме оставали, се потехме и под езика. Работехме къде що хванем. Работехме като добитък. Мъдруваха бащите вкъщи. Така било е и ще бъде. А ние плюехме намръщено на оглупялата им мъдрост. Зарязвахме суфрите троснато и търтвахме навън, където една надежда не докосваше с нещо хубаво и светло. О, как сме чакали напрегнато в задръстените кафенета и късно през нощта си легахме с последните комуникета. О, как се люшкахме в надеждите, а тегнеше небето ниско, свистеше въздуха на жежен. Не мога повече, не искам. Но в многотомните писания под буквите и редовете ще вика нашето страдание и ще се зъби неприветно. Защото бини безпощадно живота с тежките си лапи, направо по устата гладни. Затуй езикът ни е грапав. И стиховите, дето пишем, когато краднем от съня си, парфюмен аромат не дишат, а са навъсени и къси. За мъката не щем награди. Не ще дотегнем из клишета на томовете ти грамади, натрупани през вековете. Но разкажи с думи прости на тях, на бъдещите хора, които ще поемат поста ни, че ние храбро сме се борили.